Елизабет II е коронована на 2 юли 1953 година, когато е едва 25 годишна. Тя е най-дълго управляващия монарх в света. За 65-те години, през които е на трона, в Съединените щати се сменят 10-ма президенти, а във Ватикана 6-ма папи. За това време Елизабет II прави над 260 визити в повече от 100 държави. Омъжена е за далечния си братовчет Филип Маунтбатън, херцог на Единбург. С него имат 4 деца и 8 правнучета. Днес кралицата прекарва повечето си време в замъка Уиндзор, отколкото в Бъкингамския дворец в Лондон. Постепенно Елизабет прехвърля някои от задълженията си на други представители на кралското семейство, но въпреки това се радва на отлично здраве. Традиционно рожденният ден на нейно величество ще бъде отбелязан с 41 топовни гърмежа от Хайд Парк и 62 от Тауър. Кралицата ще отпразнува рождения си ден дискретно в тесен семейен кръг. Тази традиция цели да се избегнат капризите на времето при евентуално градинско парти през април. По-рано през годината, през февруари, Елизабет II отбеляза сапфирен 65-ти юбилей на трона.